Ами, казвам се Фатме Мехмедова, от Русе съм. Какви проблеми имаше твоето дете? Това момиченце. Това момиченце бяхме преди 6 месеца тук, но преди това сме били в Болница. болница в София цял месец. Да. Там ми установиха склеродермия. Склеродермия. Склеродермия, да, с опънат. Беше с силно опъната кожа по ръцете, с посиняване обилно, Да. крака, ръце. После чухме за вас. Да. Ти Посетихме в вас. София имаш ли някакъв резултат съществен? Почти никакъв, ако Почти ви никакъв. кажа. Детето даже беше много по-зле. Много после. Много по-зле. Те предупредиха, че лекарствата, които ги изписват, са силни, а тя не е от тези яшните да може да ги понася. Почти нямаше апетит. Никак не беше жизнена. Заспиваше в часовете, повръщаше от хапчетата и ставаше лошо. Друго. Добре, вземахте билките тук от мен, аз се прегледах. Да, тук я прегледах ти. Установихте, че има силно увреден черен дроб, Така. нарушена функция на щитовидната жлеза, че потиснат, те казахте ви, Да, потиснат е каквото съм казал. калция и почнахме да пием билките, обаче бяхме много редовни. Това е много важно. Много редовни бяхме. И сега идваме вече. Първото, което забелязах, е почнаха да и растат ногтите. Да. Бяха спрели напълно. Да растат. Почнаха да растат ногтите, да. Първото, което забелязах. После апетита й се оправи. Така. Детето е много жизнено, играе. Все едно, че не е болна, Да. разбирате ли? Не. Жизнено дете. Ръста. Ръста, да, има напредък в ръста, в килограмите. И другото, което е, появиха се вените, които изобщо не са виждаха. Нямаше вени. Нямаше вени, не. Кожата вече може да Нямаше оросяване на ръцете. я хващаме, което преди не можеше това нещо да се Не получи. може, Не, беше стегната. стегната, да. Да. И обручето сме стигнали до тук. Вече почти се свива. Почти се свива, да. Преди не е можело това. Не. Ами, другото, което е, какво имаме друго? Еми, това са резултатите. Килограмите. Килограмите, нали казах, 4 Да, килограма за килограми. 6 месеца Да. сме надали. Косичката. А. Косичката забелязваме, че расте и е така по... Бухнала. Бухнала Да, ли? преди по-не бяла. Не. Слава беше. Да. И ми добре, аз ви благодаря много и на двете. Няма нищо. Ние ви благодарим.